Така, в края на нашето предаване отделяме минути за спорт. Новото чудо на българския тенис на маса ни гостува 13-годишния Стефан Бончев. Първият ми събеседник, който едва се показва над микрофона. Стефане, здравей, как си? Добре съм. Така. Представи ни хората, с които си тук. Тук съм с треньора си Деян Георгиев и брат ми Борис Бончев. Браво, супер. С Коби ли си? Не, без. Добре. Защото говориш малко така. Още по-искам да говориш. По-емоционално. Честита световна купа. Благодаря. Какво ще кажем на хората, които объркаха и казаха, че станал световен шампион? Няма лошо и да си световен. Да, понякога не е добре да казват, че съм световен шампион, като не съм. Точно така. Трябва всичко да бъде истина. Да. На 13 години си. Добър ден и на брат ти Борис. Как си, Борис? Добре съм. Супер, това е хубав отговор. Деяне, здравей на теб. Здравейте. Ти като старши и като треньор на българския национален отбор по тенис на маса, как ще определиш ти, като по-възрастен вече, успеха на това 13-годишно момче? Предвид конкуренцията, която той има в тази възраст и по време на турнира от веригата Световни купи, бих казал, че успеха му е доста значим, защото нашия спорт е прекалено сложен, конкуренцията е прекалено голяма и мисля, че успеха му е доста сериозен. И е едно начало. Къде беше състезанието? Състезанието се проведе в Тунис, град Тунис. Доста силен турнир и традиционно силен турнир и участват доста държави и доста добри състезатели. Колко победи имаше, за да спечелиш Световната купа? За да спечелиш Световната купа, спечелих 6 мача. С какви приятелчета игра? Повечето бяха от Тунис, защото това им е държавата и тази държава може да заяви повече играчи. И на финала играх с номер 1 в ранглистата, който е от Испания. И с колко победи? Бих го 3-2. 3-2. Добре. Не беше ли до 4? Или при децата е до 3? Не, от тази верига турнири да се играе 3 от 5, така че за това матчът завърши. 4 от 7. Точно така. Хубаво. Борис, ти разкажи за себе си, ти също играеш? Да, играя. Защо не си спечелил Световната купа? Аз играя в по-висока категория с по-добри играчи и много по-сложно, откато до 13. И тук ще преминах и ми е доста сложно да... Кои са най-добрите във вашия бранш? Вашият спорт? Знаем китайците, корейци. Азиатци, китайци, корейци, японци. Ще ги бием ли тях? Деяне, какво става? Световният тенис на маса? Световният тенис на маса, той си запазва своите тенденции и добрите държави си остават добри държави, но е хубаво поне тук в рамките на Европа да сме едни от водещите и за да може нашия спорт да върви напред въобще за българските състезатели да бъде по-добре. Аз имах предвид и, че според мен Световната тенис федерация, тенис на маса, поограничи тяхното влияние. Разреши им само по 2, по 3, иначе те бяха плъзнали в други отбори, взимаха гражданство и реално... Помня, че имаше времена европеец, той е немеца, който беше руснак всъщност, Овчинников ли, как се казваше? Овчаров. Да, той беше 7-8, едва. Той беше и първи в световната ранглиста преди време, но за много кратко време, така че ограничиха ги специално азиатците на Олимпийски игри до 2 състезатели, което е голям плюс за всички останали, които са на Олимпийските игри. На световно мисля, че ги ограничиха до 5 човека, което пак има някакви шансове за пробиване. След почти 80 годишният Христо Бонев, легенда на български футбол, днес в това студио на същия стол сяда 13 годишния Стефан Бончев. Разкажи, Стефане, малко за себе си. С твоето семейство, къде си роден? Аз и брат ми сме родени в Москва и там живееме докато аз съм на 8 години, а брат ми е на 11. Тоест ти си в България от 5 години? Не, от по-малко от 1 година, защото последните 3-4 години живеем в Ирландия. Бая. Обикаляте вашето семейство. Къде са мама и тати?
Мама и тати още живеят в Ирландия, там работят. Ние също там учим. И там учите? Да, т.е. учим дистанционно от тук. Сложно. Как минава един твой ден? Борис, я разкажи. Ти, как брат ти какво прави? Двамата ставаме, отиваме на тренировка. Къде тренирате? В Джанабад. Националната база за тенисна маса в България. Имаме първа тренировка, след това обядваме и учиме малко. След това имаме втора тренировка и след това си ходиме вкъщи, почиваме си, малко учиме и след това си лягаме. Това малко. В Ирландия трябва да почнем да учим всички, там малко се учи. Да. Борис, брат на Стефан. Стефан, и ти как започна да играеш тенис? В Москва явно. Да, в Москва, когато бях на 5 години, започнах, защото имах проблеми с очите и доктора каза, че ще е добре да започна да играя тенис на маса, за да нямам такива проблеми. Диана, ще ни разкажеш ли какво точно? Каква диагноза имал той? Сигурно стигматизъм. Да. Нямам аз точна информация какъв проблем е имал, но факт е, че в момента той няма проблеми с очите. Определено си е намерил и спорта, който е за него и който има доста голям талант. Така че голям късмет, че е успял да си открие спорта толкова лесно. Защото много деца доста време се лутат, докато си открият своя спорт или където се чувстват най-талантливи. Талантлив ли е Стефан? Вау! Той не само, че е талантлив, най-хубавото му качество е, че е трудолюбив и дисциплиниран, защото таланта, той е много важен, но е една малка част от целия процес. На какво ги учиш? На различни видове удари, сигурно, или защити? Значи имаме в различните тренировки, имаме и техническа част, тактическа част, правиме кондиция, общо взето опитваме се в рамките на деня и в нашата програма да влеземе и да тренираме всяко едно качество. Поемат ли? Слушат ли? Определено за сега няма проблем. Добре са възпитани, дисциплинирани са. Родителският контрол си оказва влияние, дори няма телефони, така че мисля, че нямаме проблеми в това отношение с тях. Борис, как живееш без телефон? На колко години си? 14 години съм. В принцип си имам от време на време го използвам, но... Да, в определени число е. Да. Това е строгите родители. Може ли моя уред? Сега да направим малко тенис. Веди. Добри ли сте? Да подсъкаме тук на масата на Дарик. С малко почва спортното шоу. Нямам топче. Каква хубава хилка имам. Тук не знам дали ще тук добре топче. Ти ще ми потвалеш така. Важни ли са хилките? Естествено. Да. Гумите се сменят? Гумите се сменят, при професионалистите се сменят в различно време, но горе-долу максимум една седмица. Сменят двете гуми. С какво тениса на маса е по-добро от тениса на корт? Те колкото са близки, толкова са и различни спортове. Цъкни бе. Определено при нас има доста повече въртене и скоростта е доста голяма на много кратко разстояние. Да. Има тези наистина азиати са големи магиосници. Кои са най-големите тенисисти, Деяне? За България, за всички времена и да погледнем към световните образци. За всички времена, според мен е нашата европейска шампионка Даниела Гергелчева. Факт. Живее във Франция от години. Живее във Франция, почетен гражданин на Монпеле, има клуб на нейно име, така че хората наистина са отдали една сериозна чест към нея. Мариано Луков, човек, който също е дал много за тенисът на маса. Преди много скоро време човека почина, но остави много голяма следа и не само в български, в световния тенис, поради неговата специфичност на играене. Добре. И още много други състезатели, със сигурност има и в момента има доста добри, така че... Да кажем и да споменем любимия ни Денислав Коджабашев. Той е един страхотен човек, страхотен състезател, продължава да състезава и да помага както и на децата, така и на мъжкия национален отбор, колкото и да му е трудно в някои моменти, така че той наистина е един човек за пример. Предишното чудо, което ни се случи,
това, нали, световна купа. Беше пък европейска титла на Мария Йовкова. На двойки. Да. На двойки. Португалия беше мисля турнира. Точно така. 16-17. 2022 също имаме на Йоан Величков пето място на световно първенство, трето място на смесени двойки и трето място на двойки на европейско първенство. Стефане, кой е най-добрият ти удар? Бих казал форхенда. Форхенда. Имаш и комбинации. Сервис, плюс завършваш удар. Да. Стараеш се. Когато е много напечено, пускаш и такива комбинации. Когато е 10 на 10. Да, опитвам се понякога. Но не винаги става, защото никога не знаеш какво ще направи противник. Трябва да импровизираш. Да. Всичко се решава в последната секунда. Ами, аз много ви благодаря. Къде хората могат да те последват? Ти нямаш телефон, нямаш Инстаграм, имаш ли? Имам Инстаграм и Фейсбук. Давай, веднага на Инстаграм ще намеря. Stefan.Bonchev Цици. Ти ли го каза това? Да, тенис. На добър час. Благодарим. Искаме и следващия път да ви поканим с нови големи успехи. Специални поздрави на шефа на федерацията, господин Стефан Китов, уважаван от нас, и председател и член на Български олимпийски комитет, и на Дени и на Мария специално. Даяна, на тебе да ги тренираш и да станат наистина европейски световни. Ще дадем всичко от себе си. Ние свършваме. Да благодаря на Боян Кокудов, Митко Йорданов, целият екип, който беше тук. Мисля, че стана едно готино предаване, но това вие трябва да го кажете. Бонев ни беше на гости, 2 часа говорихме за Марадона, за Гунди, за Якимов. Изобщо беше велико. Сега звездният час на щурците. Останете в прегръдките на спортното шоу на Дарик. Те имат какво да ви кажат.